Моралът е доброто. Така се нарича изложбата с авторски фотографии на отишлия си от този свят доцент Кристиян Таков. Тя ще бъде открита на 11 юли на моста на влюбените до НДК в София. Ще можем да прочетем и негови мисли. Знаете, те са се превърнали в сентенции, които ни съпровождат. И струва ми се, това ще бъде много дълго. Тук е майката на Кристиян, Галя Йончева. Здравейте, госпожо. Здравейте. Знам, че Кристиян се е обичал фотографията много. От кога датира този интерес? Още в детските си години той обичаше да снима. Дори аз бях на фестивал в Москва и му донесох там един фотоапарат и той започна да снима много с него. След това вече почна самостоятелно да се развива в тази област и стигна до там, че като завърши немската гимназия, имаше задължения, такава беше наредбата тогава. Всички ученици взимаха допълнителна практика някаква и той се записа в техникум по фотография. И може би това също допринесе за неговото отношение, но аз мисля, че неговото желание за общение с красотата го е накарало да снима толкова много. Чак сега ние открихме, че той има над 20 000 снимки и беше много трудно да избереме, защото всяка снимка претендираше да бъде на изложбата. Но благодарение на Веселин Диманов, много се потруди. Да, който е инициатор и изпълнител на тази великолепна изложба и който е също така режисьор на филма, който се снима за живота и делото на Кристиян, ще го видим през есента. Направихме, мисля, една много добра експозиция. Знам, че ще има и цитати, а те са се превърнали в крилати мисли. Знам, че е клиширано, но хората цитират думите на Кристиян Таков, така както Мъдростта на вековете имаше една книга с избрани сюжети. Да, да. Ние решихме, че понеже образите не са самоцелни да търсят само естетиката, а всеки фотос представлява една мисъл, една посока към нещо. И затова решихме да сложим цитати към тях. По този начин те разкриват философското съдържание на образа. Междувременно ще пуснем музика с класически произведения, които бяха любими на Кристиян. Ще има и щанд с неговите книги. Така че ще има много многостранно излагане на неговите интереси, които той имаше, на неговия принос, който той направи в нашия живот в последни години. А коя ви е любимата мисъл от тези, защото знам, че сте съучаствали в този избор? Най-кратката е: пазете правото дори от закона. Тя ми е любимата и на мен. Струва ми се, да, че тя филтрира неговото чувство за чистота, за идеализъм, за висок морал. И това е качели неговата визитна картичка, въпреки че аз ето тук и не знам дали имаме време да прочета. Още малко време имаме, да? Кажи. Истината не може да те отклони в грешна посок. Мълчанието със сигурност ще го направи. Който не знае на къде върви, няма как да стигне където трябва. Измъкване има, просто в бездната не се гледа. Покрай нея се минава. Когато знанието е малко, то е като чаша вода и се пие. Когато е много, то е като океан. В него се плува. Това е много малко от всичкото, което той е написал. Но то показва неговия
неговата душевна чистота, неговото желание да имаме висок морал, да имаме идеали, към които да се стремим. Аз си спомням, когато той за първи път заговори в общественото пространство за правната реформа, за съдебната реформа, която трябваше да доведе до промяна в социалния ни живот. И само това ли? Той е любим преподавател на хиляди студенти, които сега се наричат таковисти. Той живя като пример за много висок морал и за доброта, които имаше в изобилие и затова имаше възможност да ги раздава. Винаги съм се чудила, когато толкова много искаш нещо и вярваш в нещо, каквато беше съдебната реформа, което обаче е свързано и винаги е подчертавал с морал и с почтеност, защото не просто едни хора да си тръгнат да дойдат други, има, така както някой елементаризира тази. Да, да. Той вярваше ли, че това ще се случи? Дълбоко вярваш. Дълбоко не му е присъщ скептицизма на българи. Те искат свои хора да докарат. Просто той вярваше в човек. Вярваше, че всеки човек носи добро. И когато се поиска по съответния начин това добро, когато се извади, то може да почне да служи на всички. Много благодаря, че си поговорихме за Кристиян Таков. Един много обичам. Аз много ви благодаря за поканата и за възможността отново да бъде с нас. Той винаги е. Благодаря. Благодаря. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.